I'm Jana Ellis, and I'm thrilled to be introducing you today to Jordan Sloveikov and his short story collection Family for the Holidays, which exploits the limitless dimensions of love and searches for the answer where endless love goes in the afterlife. This collection was shortlisted for the prestigious Perotu National Award for Modern Bulgarian Fiction in 2022, as it was also nominated for the Jordan Radichkov National Short Stories Award, as well as shortlisted for the Culture Portal Fiction Award. Today, Danny and I will read the short story, You Are Sleeping. I will start with my translation and then Danny will read the Bulgarian for you. Thank you. You are sleeping. Your nudity cleaved my breath. One half left me as a frightened sigh, the other stayed inside me and caused my heart to lose its rhythm. Your beauty was beyond words. I stood at the threshold of the room, one leg inside, and watched you. You were sleeping, my love. Quietly, I backed away so as not to wake you up and didn't close the door. It creaks. With the haste of a wind freed from a noose, I ran into the silenced heat to pick flowers and wrap you up in them. When I returned, I realized I hadn't gone anywhere. I was still standing on the threshold of the room, half in, watching you. My body heavy with love, I stepped forward and sat on the bed by your feet. You were sleeping. I watched you and realized I had always loved you so much as I loved myself even more. And not just now, but in my previous life too, and in the one before that, in the whole spiral of lives. I knew I would continue to love you in the lives to come too. I understood this while watching you sleep and began crying out of love. Hot, heavy liquid pearls dropped on your feet. Suddenly I remembered Mary. Her tears had washed the feet of the one who had set out to save us. But that had happened a long time ago, and it didn't matter anymore. He had bent and stroked her head, but your hand was motionless. You were sleeping. And in that moment, for the first time since we've known each other, for the first time in this life and all other lives, because you do know that too, don't you? We know each other from a previous life. I overcame my fear and desired to kiss you. I mustered all my courage. I summoned my love too. I whispered a prayer in your ear. I ordered time to stop and bent my head towards you. But within a hair's breadth from your face, my lips froze, struck by an invisible wall. I tried again. Nothing. Then I was furious. I tried to kiss every tiny bit of you, but alas, the wall, although invisible, was there. I asked you what was the matter, if you were angry with me, but you just slept. Then I called upon the gods for help and heard them answer my plea. I told you the most colourful tales in the world, all of them, the scary and the funny. I sang you songs in unfamiliar tongues. I pleaded with you to wake up. That was enough sleeping. I laughed like a crazy person. I cried my eyes out, leaving no tears for another time. Yet you carried on sleeping. My hand held yours. The invisible wall had probably melted from all the tears. I carried on talking to you. I even kissed you. Oh my God, I kissed you, and what that kiss, I told you everything. I had never managed to tell you in this life and all the previous ones, love of my life. Suddenly, outside, the sombre church bell rang. I was startled. I understood why you were unclothed. Ти спиш? Голотата на тялото ти счупи дъха ми на две. Едната половина излезе навън с изплашена въздишка, другата остана вътре в мен и накара сърцето ми да излезе от ритъм. Красотата ти беше безмерна. Стоях на прага на стаята, все още наполовина влязъл и те наблюдавах, а ти спеше, обич моя. Тихичко отстъпих назад, за да не те събудя и не затворих вратата да не скърца. С бързината на освободен от примка вятър се втурнах навън, в смълчаната жега, за да набера цветя, с които да те завия. Когато се върнах, разбрах, че не съм ходил никъде, защото още стоях на вратата на стаята полувлязъл и те гледах. С натежало от обич тяло пристъпих напред и седнах на леглото в краката ти, а ти спеше. Гледах те и разбирах, че винаги съм те обичал много, колкото себе си и по-силно, дори и не само сега, а и в предишния и в по-предишния си живот, в цялата спирала от животи. Знаех, че и във всички следващи пак ще е така. Разбрах го, докато седях и те гледах как спиш и от обич заплаках. Горещи, тежки, течни перли капеха върху краката ти. Изведнъж си спомних за Мария. Тя умила със сълзите си нозете на оня, който бил тръгнал да ни спасява, но това е било отдавна и вече няма никакво значение. Той се навел и я помилвал по главата, но твоята ръка е неподвижна, ти спиш. И тогава, за първи път, откакто те познавам, за първи път в този си и във всички останали животи, защото и ти знаеш, че се познаваме отпреди, нали, се престраших и пожелах да те целуна.
Събрах цялата си смелост, извиках и обичта си, прошепнах в окото им молитвено изречение, заповядах на времето да спре и наклоних глава към теб, но на разстояние само един дъх от лицето ти, устните ми се спряха, сякаш ударени от невидима стена, опитах пак отново нищо. Тогава се разярих, опитах да целуна всяка една частица от теб, но на празно. Стената, макар и невидима, беше там. Попитахте какво става, сърдиш ли ми се? А ти спеше. И тогава призовах боговете на помощ и ги чух как откликват на молбата ми и ти разказах най-пъстрите приказки на света, всичките, и тъжните, и смешните, и ти пях песни на непознати езици и те молях да се събудиш вече. Стига ти толкова сън и се смях като лут и изплаках толкова сълзи, че да не ми останат за никой друг път, а ти продължаваше да спиш. И вече те държах за ръката, стената се беше стопила навярно от сълзите ми. И пак ти говорих, целунахте даже, о Боже, целунахте и ти казах с тази целувка всичко, което не успях да ти кажа през този живот и във всички предишни, обич моя. И тогава навън, непразнично, заби камбана. Сепнах се, разбрах защо си без дрехи. Thank you for listening.